Здравейте, инвеститори! Днес ще ви разкажа за най-популярният инвестиционен пай в платформата Trading 212, като това не е инвестиционен или финансов съвет. Името на пая е Almost Daily Dividends, защото очевидно получавате почти всеки ден дивиденти от него. Паят в Trading 212 има над 4 милиона преглеждания и около 200 000 човека, които са инвестирали в него. Очакваната годишна възвръщаемост на този пай е почти 12%. Състои се от 50 така наречени парчета, което означава, че се състои от 50 компании и вие взимате парче от всяка. От личен опит, този пай наистина е добър. Ако искате да инвестирате правилно в него, вие трябва да инвестирате всеки месец фиксирана сума, каквато може да заделите. Така вместо да се лутате и да се чудите в коя компания да инвестирате в 50 компании едновременно, като притежавате малко от всяка. Главните компании в този пай са Apple, Microsoft, Coca-Cola, Johnson & Johnson, Pepsi, Mastercard, Realty Income и така нататък. Да кажем, вие вкарвате 100 лева в този пай, автоматично тези 100 лева се разпръскват на 50 равни части. Тук най-големият плюс, освен дивидендите, е и добрата диверсификация. Когато инвестицията ви е разпръсната в 50 компании, дори 5 от тях да фалират или да са на минус, другите би трябвало да се справят все още добре. В Trading 212 таксата за поддръжка на пай е 0 лева, както и за купуване и продаване. Има малка такса спред, който е малък скрит разход, и валутна такса от 0,15%, ако купувате в USD. Пайовете са за хора, които инвестират, а не спекулират.